с него ще го врата на природата. Правда, тя ще го бъде. Тя ще му наруши на ногото. Ще на дебилей. Тук му са се нагласили. Не го изправя. С някаква се заварна. Един резач да махаме перките да ни късат живарните. Да, говори. Сега да. Говори, после да се чудя каква музика да слагам на клиповите. Да, че аз понякога си го забравям, просто да... Чули бе, после ти ще ги обработваш тези клипове. Може направо въженца да им сложим на с карабинка. Чай давай, дайте. Продължайте, продължайте. Говорите. Братче, ти нещо няма да се скажеш като за тройка, кука нещо, за двойка. Викам, няма да се скажеш нещо за тройка, кука, за двойка, поне докато да един клип да сте общо. Да. В закона пише единична, двойна или тройна.